Времето то отдавна свърши, годините напред от пример сме за поколения, които да го следват уважение. Любов трябва да богато, отвътре ти е празно, макар да имаш злато материалното. Ако си сам не ти помага, нямайки човек, който с теб от скуката да бяга, грубостта наранява. С трайни рани хората от този тип никога не са желани. На завист основани отношения не струват, без да те познават бързат да критикуват. От куртуазия, че за теб и пука се преструват, същите несериозни скафовете си изплуват. Палеца надолу в живота е игнор, по-добре да си мълча и да не влизам в спор. Хората с простотия правим ги известни, реалитита не е общуване, сега са интерес. Ще дойде ли идея, в който ще обединим сърцата и ще махнем маските си от лицата истински, и ще прегърнем ли брата и сестрата, без да бъдем най-големите животни на земята? Ще дойде ли идея, в който ще обединим сърцата и ще махнем маските си от лицата истински, и ще прегърнем ли брата и сестрата, без да бъдем най-големите животни на земята? Възпитанието, че липсва, не е нещо ново. Децата получават всичко наготово. Неграмотни, нагли, държат се непристойно. Училището е за тях полето бойно. За грешки живота ни губява като контрола. Гради престиж, спълните творби от нова. Скъпото и новото те правят повече човек. Не държиш на думата си, на 120 правиш клек. В душата си ми лек, но пък джипа ти тежи. Произведено в България, отдалече ти личи. Нека всички те лъжи да заменим с смях. Колко ще е хубаво да живееме без тях. Без имунизация, срещу деградация. Моля се за благото на тази нация. Искам да сме народ силен, не обречен на провал, в който всеки мисли единствено за своя дял. Ще дойде ли идея, в който ще обединим сърцата и ще махнем маските си от лицата истински, и ще прегърнем ли брата и сестрата, без да бъдем най-големите животни.